Здравейте! Днес ще ви покажем как правилно и безопасно да зареждате литиева батерия посредством балансиращо зарядно AMAX. Това е изключително важно, защото неправилното зареждане може да повреди вашата батерия, дори да бъде опасно. Ако използвате лодка за захранка или друг модел с литиева батерия, това видео е за вас. Гледайте! Имаме най-различни видове батерии, като масовите за използване са 2S, което са батерии, които с максимален заряд са 12,6 волта, номинал е 11,10. Имаме 4S батерия, което е 14,8 волта с номинален волтаж. Зарядните могат да бъдат различни модели. Тук сме ви показали някои от най-масови ползваните. Нека да пристъпим и към свързването и настройката на самото зарядно. Но за да може да балансира батерията, трябва да има балансиращ куплунг, както и батерията трябва да го има. И основния може да са различни. Тук в момента е с XT60. Връзваме директно. След като сме свързали батерията, настройваме самото зарядно. Избираме си LiPo-BAT. Това е за литиево-полимерна литиево-ионна батерия. Важно е в самата настройка да ни е на балансирано зареждане. Имаме за разреждане, за оставане в режим съхранение, което е наполовина заредена батерията, бързо зареждане и нормално зареждане. Като тези режими за бързо зареждане и нормално зареждане препоръчваме да се ползват само и единствено когато батерията има вграден BMS. Без BMS задължително зареждате на балансирано зареждане. Това е токът, с който да се зарежда самата батерия. Тоест, от тук избираме колко бързо да се зареди самата батерия. Имайте предвид, че колко по-бързо я зареждаме, т.е. може да причиним греене в самата батерия и съответно да намалим нейния живот. Препоръчителният ток, с който да се зареждат батериите, е 2 ампера. След това избираме и типа на батерията. Трябва да е задължително 3S да съответства на батерията. Съответно вече имаме 2S, който е 7,4 волта и 4S 14,8 волта. В момента нашата батерия е 3S 11,1 волта. Задържаме Enter или Start бутона и изчакваме самото зарядно да провери дали батерията отговаря на параметрите. След проверката натискаме старт и нашето зарядно започва да зарежда. Тук виждаме тока, с който се зарежда батерията. Тук виждаме моментния волтаж на батерията, а най-долу в дясно виждаме милиамперите, които са заредени в нашата батерия. Съответно и тук е времето, в което се зарежда батерията. След достигане на максималния заряд, зарядното издава звуков сигнал и изключва зареждането към батерията. Сега ще го спра това и ще ви покажа и с някои от по-обикновените зарядни масово ползваните. Най-масово използваното зарядно AMAX B6 Mini. Като при него може да се ползва и към кола, може да се ползва и в домашни условия. За домашни условия ви трябва адаптер, който да е от 11 до 18 волта, препоръчително около 5 ампера. Включваме захранването към зарядното. Тук виждаме основната букса, която е пак XT60 и
различните изводи за балансиращи кабели, като почваме 2S, 3S, 4S, 5S до 6S. Съответно включваме нашия клапунг на 3S и връзваме директно XT60 Pulse. Тук малко по-трудно става. Готово. Отново от менюто избираме литиева батерия. Тук е малко по-съкратено изписано, но пак имаме LiPo Balance Charging. Съответно имаме само зареждане, бързо зареждане, режим съхранение и разреждане. Отново нас ни интересува балансирано зареждане. Натискаме един път Enter. Тук си избираме типа на батерията. Дали да е 2S, 3S и така нататък. Тук си избираме какъв капацитет е нашата батерия. В момента сме с 10 000 мАh батерия, затова ще го настроим на 10 000. Тока, с който да я зареждаме, т.е. казахме 2 ампера и отново задържаме Enter или Start бутона. След проверка потвърждаваме и нашата батерия се зарежда. Какво показва? Тока към самата батерия, волтажа, моментния, който е батерията, времето и заредените милиампери. В момента това зарядно, когато се включи балансиращ кабел, то автоматично се прави настройката за какъв тип батерия да зарежда. И ето. В момента се изписа, че е с 2S батерия. В момента, който задържиме, проверява, потвърждаваме и зареждаме нашата батерия. Нашата батерия е почти заредена. До 8,4 волта се зарежда 2S батерията. Много важно. Зарядното показва ли ви различен брой клетки от тези, които е вашата батерия, или различен волтаж, не включвайте да зареждате. Не оставайте батериите без надзор докато се зареждат. Зареждайте върху негорима повърхност и препоръчително е да използвате и такива турбички за съхранение. Не зареждайте също и повредени батерии. Благодарим, че гледахте. Надяваме се това видео да е било полезно за вас. До скоро!